Сервиз за гуми горя в Търговище. Огнената стихия остави без покрив и семейство в съседство. Инцидентът възникнал около 3:30 през нощта на улица Александър Стамболийски. Изгорели са над 300 гуми в пункта. Пожарът се пренесъл и в къща в съседство, която изпепелило наполовина. За щастие пострадали няма, щетите са само материални. Според засегнатите, пожарът възникнал около 3:30 през нощта. Живко и дъщеря му Мария се събудили от пукане. Помислили, че причината за него е градушка. Когато бащата отворил вратата на терасата, обаче се озовал срещу огнена стихия. Баща ми направи всичко възможно да спаси каквото може. Измъкнах се аз, скочих през терасата. Опита се да ми хвърли двете кучета, но само едното е намерил. И после той скочи с ключовете за колата, защото в нея се варят хляба. С риск да избухне, защото колата е с газова уредба и вече гореше от едната страна, запали я премести. И просто после си гледахме как ни гори къщата. Тази нощ Юлия Кирилова нощувала другаде. Събудило е обаждането на дъщеря й. Двете пожарни правиха всичко възможно, беше поизгасено, пушеше от всякъде, то тъмно, не мога да видя, че всичко е изгоряло. Просто припаднах и тук и тя започна да му успокоява. Търсихме си кучето, помислихме, че не изгоряло кучето, но всичко беше нормално. Господ запази дъщеря ми, мъжа ми. А таксито ни беше на газова уредба. Просто е имало момент, в който бързо запалва го, изкарва го, защото щеш да избухне. Абсолютна бомба, щеш да отиде нататъка. Директорът на областна дирекция на МВР в Търговище, комисар Станимир Парашкевов, уточни, че сигнал за пожара е получен в 4:05 сутринта. След скоростна реакция на пожарната е спасено част от имуществото на семейството и съседите. Така щетите остават само материални. Тавана отгоре се започва, керамиди, покрив, половината покрив го няма. И спалните, двете спални на първи и на втория етаж, до грамите въобще са сринати. Вътре ремонт правихме, но от ремонта няма и следа в спалните специално. Другите стаи са добре, слава Богу. По думите на комисар Парашкевов, следствените органи работят по няколко версии. Най-вероятно обаче причина за пожара е късо съединение. Тази позиция подкрепи и Юлия. Мисля, че е свързано с кабели. Най-вероятно. Защото инсталация в Ането и в Мечо е била изгоряла още като е започнал пожара, а нашата инсталация е светила. След инцидента пострадалото семейство планува да обитава 2 стаи от къщата, които по чудо останали незасегнати от огнената стихия.